Стягаме багажа и хайде към Барселона. Забележителностите, които ще видите във видеото, са парк Цитадела, Монжуик, парк Гюел, Саграда Фамилия, градът на Гауди, на морето и на страстта, но в сърцето му има улица, по която се разхождат не само хора, а и легенди. Това е тя, Ла Рамбла. Ла Рамбла, името идва от Рамла, което от арабски означава пясъчно речно корито. В миналото тук е течала вода, но с времето пресъхнала. Улицата се превърнала в път за шествия, пазари и театри. Затова днес някои наричат Ла Рамбла, защото се състои от няколко части. Легендата разказва за млада жена, която всяка вечер чакала любимия си на едно и също място пред театро или село, но войната го отнела. Тя никога не се отказва и накрая самата тя изчезнала. Години по-късно хората твърдят, че я виждат нощем. Жената в черно, стояща мълчаливо до театъра. Ако я доближиш, тя шепне: видя ли го? Той трябваше да ме чака. Саграда Фамилия се строи от 1882 и все още не е завършена. Това само по себе си е рядкост, но според легендата не е случайно. Легендата твърди, че Гауди, вдъхновеният архитект на Саграда Фамилия, бил обсебен от идеята да създаде храм за Господ, който ще е по-велик от всичко човешко. Гауди вярвал, че няма да доживее и да види завършена катедралата, затова започнал да строи така, че плановете да говорят сами. Според градска легенда, за да получи гения и визията, той е изключил сделка с висша сила. Някои казват Бог, други казват дявола. Сделката била проста. Той ще получи дарвата да създаде чудо, но никога няма да види края му. Не след дълго Гауди бил блъснат от трамвай през 1926 година и починал, точно когато строежът започнал да набира сила. Паркът носи името на Цитадела, защото на него място е била изградена огромна военна крепост Ла Цитадела след превземането на Барселона през 1714 година от войската на Филип V. По време на войната за испанското наследство крепостта не била построена за защита на града, а за да задържи населението под контрол, символ на подчинение над каталунците. Градските жители я мразили, защото тя олицетворявала загубата на свобода. Нима да не буснем булката. Анито ми вози на лодка. Има и булка. Успяш ли се справиш? Красота. Да, само
Парк Гюел, създаден между 1900 и 1914 по идея на Гюел, трябвало да бъде луксозен жилищен проект, вдъхновен от английските градини. Провалил се като бизнес, но се превърнал в едно от най-красивите паркове на света. Най-известната фигура в парка – мозайката на дракона. Според една легенда той е пазителят на подземен свят, който се намира под самия парк. Някои вярват, че водата, която изтича от устата му, е жива вода, символ на пречистване и трансформация. През 1899 г. швейцарецът Гампер създава футболен клуб Барселона. Според легендата той казва: този клуб ще бъде за всички, за свободните, за гордите. От самото начало Барса се превръща в глас на каталунската идентичност, не просто спортна, а културна. По време на режима на генерал Франко от 1939 до 1975 каталунската култура е потискана. Забранени са флаговете, езикът и песните, но единственото място, където хората продължавали да пеят каталунски, докато улиците мълчаха, стадионът говореше. Барселона не просто играеше футбол, тя пазеше езика, душата и паметта на Каталуния. През 80-те години фонтанът бил почти забравен и в лошо състояние. След грандиозното му възстановяване и модернизиране през 90-те, той е станал символ на нова Барселона, пъстра, модерна и магична. Местните го наричат сърцето на Монжуик, защото именно там се събират хора от всички краища на света. А сега нека ви покажа и стаята, в която отседнахме. Хотела ще го изпиша тук по-долу. Той е на улица Ларамбо, както в началото на видеото споменах. Изключително близо е до почти всяка една забележителност без парк Гюел. До него стигнахме с метро. Иначе катедралата е на половин час, разстояние пешеходно, с небързо темпо. Парк Цитадела също е много близо и много други забележителности всъщност, но вие ще ги видите на картата, предполагам, когато планирате своето пътуване до Барселона.